Здравейте, днес вече е втория ден, от когато сме на море и ще ви покажа стаята. Това е дядо. Насам е коридора. Там е туалетната. А тук е една друга стая. Да. Къде ти изяде баничката? На терасата един гларус ми изяде баницата, докато бяхме вътре. Имаше една кашкавалка отвън и той беше минал и ми я беше взел и ми я изяде. Това е терасата, тук сме си сложили работите, а това е другата стая. Ето това е града. И сега след малко отиваме нататък към морето. Ако отново снимам на морето, ще направя още едно видео, така че чао!